Най-накрая е чисто, когато усещате лош дъх, другите може би вече го усещат, не вярвате? Помиришете пръста си. Ако наистина не можете да понасете лош дъх, опитайте този ултразвуков конец за зъби. Сега, ако се чувствате чисти, внимателно го изтържете с пръст или се погледнете в огледалото. Всички знаят какво представляват тези жълти петна, нали? Обикновена четка за зъби не е достатъчно чисто. Всеки трябва да опита този конец за зъби. Високочестотните ултразвукови вълни могат да премахнат плаката, но те се активират само при контакт с зъбите, а не с венците, така че не се страхувайте да изтържете зъбите си. Подобрената ултразвукова технология вибрира 3 милиона пъти в минута, което я прави по-лесна за употреба. Просто поставете почистващата глава върху зоната с плаката на зъбите си, след което изплакнете. 5 режима на нежно почистване, вградена функция за разпознаване на безопасност, така че няма да усещате болка дори при контакт с меки участъци от зъбите ви. Дори начинаещи могат лесно да използват. Казват, че откакто използват този конец за зъби, вече не е нужно да чакат на опашка или да харчат пари. Не подценявайте цената му. Той е невероятно ефективен за пожълтяване и потъмняване на зъбите и лош дъх. Разгледайте го поотблизо. Всеки трябва да го опита. Супер лесен е за употреба. Опитайте го. Ще откриете, че с това малко огледало и предна лампичка, дори мъдреци и задни зъби могат да бъдат почистени старателно. След всяко почистване се чувствам невероятно комфортно и дъхът ми свеж. Най-важното е, че е достъпен и можете да го купите сега и да го използвате веднага. Подходящ за цялото семейство, много по-добър от всеки друг медицински продукт. Използвал съм го преди и обслужването на клиентите е фантастично. Опитайте го сега.